И още от парламента със 181 гласа за депутатите приеха на първо четене промени в закона за управление на отпадъците. Според предвидените промени, кметовете или посочени от тях лица да имат право да го обявят при неспазване на общинските наредби за боклука. Ако законът бъде гласуван на второ четене, кметовете ще могат да издават наказателни постановления. Новите текстове дават възможност при неспазването на тези изисквания да се налагат глоби. Отговорност на общините е да събират и опасни битови отпадъци. Бои, химикали, включително пестициди, продукти от грижи за домашни любимци, химични вещества и препарати, използвани в домакинствата, дезинфектанти, електрически и електронни уреди.